И така, здравейте хора в ново видео в канала ми. Второ подред. Видях в общността, където качих анкетата с какво да е следващото видео. Вие решихте геометри даш част 2. Окей, няма проблем. Така че, нека да почваме направо. Първо, абонирайте се, оставете лайк и коментирайте за за следващото предложение. Също така имам TikTok и Instagram. Отидете ме последвайте в TikTok и Instagram. Сега нека просто започваме. Мисля, че миналия път стигнахме до 5-то ниво. Това ще продължим нататък. Да съм прав, защото ще много зле, ако греша. Обаче трябва да взема монетата. Първата, защото не знам къде по-точно беше. Трябва да се взема монети, защото иначе как ще съм про на геометрия даш? Аз мисля, че имам доста минати демона, ама просто искам да се подготвя за едно ниво, което е Robtop Travel. Всеки го играе. Просто ще ме е много срам, ако не го играя. Иначе да, сега съм доста добър. Вие какво мислите? Ето тук има втора монета между другото. Тук има една друга монета. Тук е. Стоя. Абе, много са ми такова кликанията. Нещо ме това много закъснели и не ми хареса това. О, мага, за малко щях да умра. Мабате, аз кликам на време. Супер! Днеска ще видим колко нива можем да минем и ще го оставя като заглавие. Така че, просто продължаваме напред. Нека направо почваме с джампър. Оле, много са ми бавни клик. Каква не е тази бата и какво са? Предишния път, като снимах, не беше така лошо. Но поне резолюцията не е като квадрата, е вече по-добра. ...1920 на 1080. Не! Това вече беше първата ми смърт. Лошо. Ама добре бе, как да играя като кликванията ми закъсняват с не знам, четвърт секунда. Това е невъзможно. Това се едно да играеш 30 FPS, нещо такова. Непоносимо. Все пак я взех. Следващото ниво е още по-гадно. Особено Time Machine. Добре бе, мале! Трябваше да ругая. Добре, без ругаене. Просто не знам дали ще е лошо, но просто не искам да ругая. Искам да имам чисто нов YouTube канал, който да се развие, както предишния беше с 300 абоната повече. Ще бъда много доволен, просто. Дайте за момент. Там стигнах, бе. И пак изругах. Добре. Явно бая трябва да поставям такива. Добре, не знам защо умирам. Явно доста сензори такива. Трябва да поставям. Сега ще се опитам да не умра, да се фокусирам.
се съсредоточа. И това е. Но за малко сега щях да умра. И... Полета! Супер! Не знам, ще умирам там, ба. Добре, яре стига. Скочих наистина добре. Какъв беше проблема? Само да съм умрял още един път. О, супер! Дай просто да не умра. Така, продължаваме. Хора, надявам се следващия път да изберете нещо друго, защото пак ще поставя трета част в следващата анкета, но не всъщност следващата може да е на такова. На Софийското метро и Level Devil, но пак умрях. Да, иначе ще е на Софийското метро и на Level Devil. Знаете ли какво, пак ще изрязвам. Нека да ви спести от гледането. Най-после стигнах в нашата любима част, хора. Ай, моля, че ще го мина. Вече съм на 87%. Язо! Искам май ще минава повече нива, отколкото 3. Говоря за Can't Let Go Jumper и Time Machine. Може да минем и Cycle с невъзможния тайминг в началото. Нека просто започваме. Цвета беше зелено е. Това кой от мода. Тук вече стават ужасни нивата. И ако почна да умирам яко, не знам, ужасно. И много неприятно. Аз не искам да става тъй. За протокола, тази игра ми беше любимата. Както и сега. Но лека по лека вече става, че не ми е. Преди играх една с топчета. Явно в предишния канал на Иван БГ, който вече е мъртъв и изчезнал. Явно сте виждали как в първите ми видеоклипове съм играла една с топчета. Ама това беше доста отдавна. И си показах лицето. Понякога време. Сега пък ще седя за известно време без лице. Мисля, че в миналото видео го казах. Просто така ще. Айде сега да не говоря, защото ще умра. Тук вече идва третата монета, която е kinda... О, мага! Братле! Как го направих? Please! Яза. Не! Абе, това да не е, защото се разконцентрира. Майко, разконцентрира. Добре, брат, защо се разконцентрирах? Гачи, спасите. Нека продължаваме. Какво беше това? Не, какво беше това?
Ама няма да успеем за Cycles. Добре. Продължим. И ще се опитам да не умра. Защото ако умра... Жалко, че следващия видео трябва да стават само за 15 минути. Чак да продължа още много. Кой знае. Може би 30 минути. Даже и повече. Защото имам твърде огромно място сега. Преди нямах нищо. Просто не искам да умирам. То... Благодаря, че се върна. Не бе, брат! Нека да продължиме. Сега сме окей. Стига де! Добре. Какъв е долния шанс? На това ниво ще си изкарам целия живот. Така да припомним, без лагане. Този път ще се пострада да не умирам. Не знам как умрях, защото твърде рано натиснах. Тия тройни са ужасни. Тия тройни спайкове са някакъв пълен кошмар. Мога ги понасям. Всеки път сякаш сърцето ми пада, като ги видя. Тия двойните, те са наред, ама тройните са ужасни. Ето. Опа. Ужас. Този път няма да умирам. Ето. Така. Мисля, че го минах. Плиз. Ами изглежда, че е вярно, мина го. Добре, това беше от втора част. Добре хора, надявам се видеото ви е харесало. Следващата анкета ще бъде за Софийското метро или Level Devil или нещо друго. Така че абонирайте се, следвайте в TikTok и Instagram, оставете лайкче и коментирате за някакво бонус предложение. От мен, чао!